плодородно, и чтобы эти овощи поплодородно, потому что примем всички участие. Дай Боже. За Рязан, очень такой праздник, а с Месочиничи очень, ну как бы сказать, правильно, кто его когда-то создал и организировал. Байс, так белгийские традиции, обичай, где-то започнули селкоступанские годины. Зарязваме лозите, лой прям задел урожай и здрави. Да. Зарязваме всички ти дървета. Дървета трябва да ни дадат урожай и здрави. И се надяваме тази година да бъде мирна. Радваме се, че тази година сме при вас на гости, на Тиха поляна. Едно скитано място в нашия роден град Болград. Тук пред езерото. И най-уютното място за почивка на българина и на друг, който е да е, който живее тук в Украина. Спасибо. Точно. На днешния празник на Трифон за Рязан се зарязват лузята, се поставя началото на ступанската година. И днешният весел празник, той е зимен празник, но предвещава началото на ступанския сезон, на пролетта. И искаме по една стара добра традиция днес да зарежем лозето и при вас. Но ние, тази весела дружина, я убедете се! Тука ни са случайни хора. Тук са трифунците, избраните трифунци на град Болград. Да, цар Трифун, това са лични ступани, добри лузари, добри градинари. Имат си побурелино, вкусно, сладко, горчиво. И те донесуха при вас. Хайде сега да зарежем и вашето лозе, но преди това приемете това, този дар от нас, от все сърце, в чест на днешния празник Трифун за Рязан. Хайде сега по добра българска традиция да извършим обреда на първото зарязване на лозата. Тез пречка да има най-напред мир. Отрязваме три лозови пречки. Да не ви портим. Да има голям урожай. Хайде да полеем на лозите. Сейчас обрежем три пречки. Да го упоим. Ай сега уже зачинаме да покорим. Айде на корена. Ай поле. И тази пречка аз искам да го пореже, да бъде както и красива тази дебела пречка, толку здрави да има. Ну,
говорю, что не обязательно. Банту кавармаю. Народният празник Трифон за Рязан, който полага началото на лузарския сезон и на цялата ступанска година. Днес ние ще зарежем лузята и с лозовите прички ние ще приветстваме тази година, за да е плодовита, за да има берекет и здраве на тези хора, които отглеждат грозде и вино. Свети Трифон е покровител на лузарите, градинарите и кръчмарите. Честит празник! Днес не сме сами, нашата задружна дружина. Това е целият Болградски район. Това е село Самбатер. Това е град Болград. Кубей! Обикновени хора, това е Трифонска дружина. Най-добрите. Това са най-добрите лузари на нашия район. Хляба, гроздето и виното и лозата, която ние днес ще зарежем. Хайде, ступанин! Да ви нашия ступанин! Да, нашия ступанин винаги е скромен, дори и сега той... Дай Бог, чтобы эта картина всегда была полная, хозяин! Честит праздник на всички скъпи приятели! Hey!
добавя. Помощника на Трифон каза, че всичко режем. Аз казвам, че действително режем, но не обрязваме мъчето да ни кажа. Всичко зарязваме. И лузята, и плодовите дървета. Да има берегет, да има мир. И здраве на тези хора, на вас, като ступани, които давате тази реколта на тази година. Ще врича на ступанина. Благодарим ви. И добре много благодарим. Добре заварили. Днешния празник, защото лозата, отрязаната лоза е първата растителност през тази стопанска година. Честито! Честито, дружина! Хайде да почнем! Хайде! Ката е зима. Амин. Вашия дом много, много здрави, да ни се очепате от здрави. И да наприимате кои марият, макар ката година. Пък може и... Може и по-четири. Затова ще отрежем... Тъй отгоре, колкото ще къде ви решаем, вие си го режете по-вашому. Ще отрежем тази пръчка. За здрави, за урожай и да пълни бъчвите. Колкото мое. Колкото Бог да го бъчва. Да прилива през правите. Още една пръчка. Думам, че тази пръчка да бъде связующо между вашето здраве и небесата. Дай Бог тому. Дай Бог. И трета да пречка, колкото има такива очи, толкова те са красиви очи да възгледат хората, вашето семейство да се попълнява. И съдел, напред, напред, напред. Със здраве. Да шагайте мир и здраве вашето къща. Традиция да полеем водичка на корена, за да има достатъчна влага, за да го изхрани. Е сега с линзи ще полеем мястото, където е обрязана пръчката. Колкото капки капя, толкова сбъчви да има пълна. Капайте, капайте! Капайте, капайте! Ето така! Колкото капки, толкова коли с грозде и толкова бъчви с вина. Айде, тя първа, тя първа. Айде така, взимете, ако не ще взимете. Кой е руки, хар? Нищо не ми каза. Човечова, тази. Ай, нарушваме така. Ай, вие тук ще го укрепим. Така, а отрязаното място ние ще посипим с пепелче, за да ни го боли, защото казват, че пепелте подтранва и пепелте заживява раните. Ето така, ето така. Така. Сега ще подхраним с кравай, с хляб. Къде да го сложим? Така. Така. Добре. И ще му вързим една топла кърпичка, за да му е топло. Да преживее още зимата. Има още мъничко време, за да дойде пролетта, да започне ново начало на стопанската година. Хайде така, да здраве! Грозде, грозде, кой ще те еде? Вино! Вино, вино, кой ще те пие? Вино! Боже, колко има тук грозди, не ви виждам от тези черни и белите! Вино, вино! Дано да има много грозди и вино да прилива през праговите, скъпи стопани! На здраве, за мир и за берегет през тази година. Всичко да е наред. И сега песента от нашия ангел. Ирай, една секунда. И чепките аз поддържам. И чепките да бъдат красиви, като ти зи жени нет. Да, така. Дано. Много са леем, стара тълба. Песен да са леем, ай тако са леем. Много са леем, стара тълба. Песен да са леем, ай тако са леем. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.